Добре дошли в подкаста Развитие, но преди да започнем, ще оставим на Стефчо, на Менси и на Тео да се представят. Здравейте, аз съм Стефан, на 16, занимавам се с видеоедитинг от повече от половин година. Също така развивам два motivational канала в Instagram и в TikTok. Единият е главно мой брандиран, така да го наречем, а другият в TikTok също се казва Развитие, както името на този подкаст. За двата канала ще има линк в описанието. Здравейте, аз казвам Тео, съм на 16 години, като се занимавам с развитието на бизнеси, като просто опитвам да получавам много потоци пари, като развивам YouTube канал, отделно развивам много нови умения, като видеоедитинг, това да се уча да снимам, като цяло за фотографии, просто да развивам социалните мрежи на други хора, като цяло това са нещата, които занимавам. И да. Аз съм Венелин и съм почти на 17 години, боря се за бъдещето ми и се специализирам точно в органичното развитие в социалните мрежи и като цяло това е за мен. Темата е, която даже сме обявили горе-долу в заглавието, е, че ти си мързелив. И под това искам да задам първо няколко въпроса към Стефчо и Тео. Стефчо, нека да започнем с тебе. Според теб, какво е мързела? Какво е мързела? Според мен мързела е един човек да не предприема никакви действия, да не се развива и реално точно това е, да нямаш никаква доза развитие в своя живот, да стоиш на една точка прекалено дълго време и за мен това е мързела. Тео? За мен мързела е просто да, както се казва, да не предприемаш действие, като хората, които са мързеливи, смяташ, че те вършат много работа, а пък реално не правят нищо. Това е разликата между успешните хора и неуспешните, че успешните работят много и дори не мислят, че работят много, просто го правят, докато неуспешните просто са мързеливи и смятат, че успехът ще им даде отгоре. Затова мързела е нещо много лошо и затова този подкаст ще ви помогнем да преборите мързела. Да, и вашите гледни точки са правилни, но реално мързела е човек да излезе от неговата комфортна зона и постоянно да се пробва да излезе от нея. Тео, ти на колко години се усети, че се сблъскаш с мързела? Реално усетих, когато сблъскам с мързела, когато почнах да се осъзнавам повече. А това стана, когато започнах всъщност да се самоусъвършенствам и да работя по себе си, защото преди това просто аз бях тези хора, които си мислеха, че успехът ще дойде отгоре. И това се случи на 15 годишна възраст, когато всъщност започнах да чета първите ми книги, да започвам да се образовам повече и така. Тевчо? Значи аз кога го усетих, може би, когато бях на 14 за 15, тогава беше периода на COVID и всъщност тогава е много TikTok навлезе. Като цяло всички знаем да помня, който TikTok ни вкарва и ни кара да получаваме всеки ден. И реално единственото нещо, което правих по време на карантината, беше, че играх Fortnite, както всички други сигурно сме правили. TikTok и главно това абсолютно нищо не правихме. Дори когато бяхме онлайн обучение си беше супер леко и някакво удобно да си играеш, да си скролваш и реално това беше период, в който нямах абсолютно никакво развитие. До един момент, в който реших да променя всичко и просто започнах да се развивам. Добре, реално вие двамата, включително и аз, съм се сборил с този мързел и всеки ден се пробваме да го побеждаваме, но защо един човек трябва да се справя с това нещо? Защо един човек не си остана в комфортната му зона? Моето мнение за това е, че когато човек си остава в комфортната зона, както каза Стефан, той седи на едно място. И решението за това да не стоиш на едно място е да бъдеш обратното на мързелив, да предприемаш тези рискове, тези стъпки и първи риск, втори риск и накрая ти влизаш в друга комфортна зона. Нещо, което те е било страх от него, започва да ти става навики. По този начин ти се развиваш, защото развиваш повече комфортни зони, в които ти да си добре. Неща, на които другите са им трудни, на теб ти стават вече лесни и започваш да разбираш от тях. И по този начин просто това да
предприемаме действие е нещо, което е важно за това да не бъдем мързеливи, защото по този начин ние се разбираме. Да, реално според мен е смисъл на това човек да излиза от комфортната си зона и да се бори с този мързел, защото това трябва да му стане като смисъл на живота, а реално за да може той да си постига целите и реално да му се осмисли живота на човек, той трябва всеки ден да се бори с този мързел. Реално, Венци, подкрепям твоята теория и съм съгласен, че ако човек не излезе от комфортната си зона, реално няма цел, която той си поставя. Следователно, щом няма цел, няма нищо, което да гони в този живот, живота му се обезсмисля и точно няма смисъл да живееш, разбираш ли? И реално, буквално съм на същото мнение като твоето. Точно това нещо е, че по принцип хората си поставят цели. И тези цели, които си поставят, почти във всеки случай се изисква от тях да се излезе в комфортната си зона, от комфортната им зона. Тоест, това е правило, което трябва да се спазва всеки ден, да се бориш с този мързел. Обаче, защо реално хората, които гледат YouTube, 90% от тях са мързеливи? Защо? Какво е един човек, който гледа в YouTube, като тебе, би гледал? Би гледал видеа на Mr. Beast, които реално просто му дават допамин. Реално, да. Какви други видеа би гледал? Дори да не гледа видеа на Mr. Beast, Dude Perfect, с тези по-интересни пранкове, такива неща. Реално. да, но той дори да гледа видеа за самосъвършенстване, като има гаджи, дори просто когато не предприема действието и просто си вярва, че ще изгледа още едно видео и ще стане успешен, или просто, че когато прекарва толкова време, слушайки подкасти, нещо дори, което е умно и има какво да научи от тези хора, той си мисли, че ще успее, което е грешно, защото тези хора са положили адски много усилия. Както ние вече разбираме, че наистина, за да постигнеш тези неща, трябва да работиш много. Ние самите работим много. Но когато ние гледаме някой успешен, като дори има гаджет, който има какво да се научи, той работи толкова много, че хората, които го гледат просто, които не възприемат нищо от него, няма да спечелят нищо. И затова е важно ние да гледаме нашите животи и това как ние да се подобряваме, ние да разсъждаваме, отколкото да гледаме какво другите са направили. И е важно да оцялваме кое наистина имаме полза от него и кое не. Добре. Реално, мързелив човек, каква според вас е първата стъпка реално да се излезе? Защото, сега ви давам точен пример. Човека, примерно, който гледа в момента, не съм сигурен, или няма как да съм сигурен, станал, набил си една лава, излязъл с компанията в някакво мизерно училище, дето не правят нищо, играл игри цял ден. Каква му е първата стъпка? Случайно ако отворил този подкаст, защото вероятно той иска да си остане мързелив и това му е комфортно. В случай, че той гледа, каква е първата стъпка? Като действие. Реално, нали? То всичко спада на графа действие. Да, реално. Да, първото нещо, което да направи, вероятно е това просто да започне да се самоусъвършенства, което включва това просто може би първото нещо е да започне да учи. Ако някои хора или го имат, или го нямат, трябва да има поне капка мисъл и мозък, за да започне да предприеме действие. Защото започне да предприема действие, вече когато започне да учи, да прави нещата, които са за самоусъвършенстване, които подобряват всички, и мен, и вас, и други хора. Тези неща, за да започнеш да ги правиш, трябва наистина малко да се осъзнава. Така че просто то си идва от всеки човек. Някои хора цял живот няма да се осъзнаят и дори да им го кажеш 1000 пъти, пак ще продължат да бъдат хората, които са в статуквото, хората, които правят нещата, които другите 99. Добре, каква е първата стъпка? Няколко думи. Първата стъпка каква е? Според мен първата стъпка е да започне да тренира, да ходи на фитнес на лоси. Това е един ангажимент, който, нали, става му като един ангажимент, реално, който се стараеш да тренираш, и с времето, както си ангажимент, на мен лично това ми става, нали,
Жив пример съм аз, както ми беше ангажимент, ми стана и пълно удоволствие да се тренирам и реално така почва според мен едно развитие. Поне аз така също започнах от Да, фитнеса. както Но- казах, това за излизането от комфортната зона. Например, на мен, на теб и на ни е било трудно да тренираме в началото, да ходим постоянно на фитнес. Къде е първата стъпка? Къде е първата стъпка? Губи ви се първата стъпка в момента, Добре. наистина. Ами, според мен първата стъпка е това да започнем да си поставя някакви Цели, предизвикателства. реално. Съм съгласен с Стефан примерно за тренировки, но не само тренировки. Просто да си кажем, тази вечер ще си легна по-рано. Днес няма да излезна. Днес ще прочета първите ми 10 страници. Днес ще отида на фитнес, днес ще отида на това. Просто да започна да поставя някакви първите стъпки да започне да гради. И Добре, а да. какво се изисква реално от този човек, за да може да седне да си поставя цели? Това може би са от следващия етап. Желание, човек. Добре. Той те тръгна да бие към тази посока, обаче много бързо избяга от нея. Първата стъпка е, разбира се, да си поправиш майндсета над нещата. И реално това, че тинейджърските години всъщност не са за да си правиш спомени, а са реално за да работиш и след това да си правиш спомените, като вече си добре. Много хора няма да се съгласни с нас, защото аз, когато качвам някое видео, в което в TikTok с цел да си разпространявам YouTube канала като инвитателе, когато направя нещо такова, много хора просто ми пишат коментар, защо трябва да си загуба всичките години, когато съм млад, на 70 години да си живея от живота. И вие какво ще кажете в отговор на тези хора, които в момента са същите тези хора, които и сега ни гледат и слушат това? Ами, то отгоре е много прост, даже според мен и те го знаят вътрешно, просто искат някакси да докажат един вид на себе си, че са добре в момента и затова пишат тези коментари. Всъщност, първо, че ако почнеш на толкова ранна възраст да мислиш толкова мащабно, в един момент това нещо е в кърпа вързано и то е неизбежно това ти да победиш и реално да успееш в живота. Но хората им комфортно и искат да накарат себе си да си вярват на себе си по този начин, като пишете тези коментари. Да се убеждават, че те са правите, за да продължават да стоят в тази комфортна зона, защото Абсолютно. малко това, че те гледат TikTok и пишат коментари е просто една нещо, което показва, че те със сигурност не са на място, което искат да се намират, защото един човек, който наистина е успешен и има работа, която да върши, няма просто да седи и да хейти хората или да пише нещо за тях. Ама реално, момчета, хората на нашата възраст имат адски много време, смисъл. Колкото по-голяма ставаш, толкова повече задължения имаш. Примерно, сега не дай се Боже, порастваш и твоите родители, ти трябва да се грижиш за тях вече. Нали, няма да те осигуряват те, а ти трябва да се грижиш за тях. Реално това също е доста time spending и ако примерно някой е болен и така, още повече става по-зле. И реално сега в момента абсолютно всички имаме адски много време и просто трябва да го използваме за това развитие. За пълноценни неща, защото наистина ти си прав, то не е само с това за родители и за всичко. Ти просто, когато имаш пари, ти получаваш свобода за избор, свобода на времето ти, свобода на много неща. И точно Какво е преди парите? Какво е преди парите? преди парите е умението, за да ги изкараш. Не, в смисъл, ако трябваше при си една скала от 1 до 3, има ли нещо преди парите? Като цяло, има ли някакви неща, които са преди парите? Реално, бате, за мен здраве и семейство са преди парите. Да, със сигурност. Здраве и любов искаш да кажеш. Любов, семейство, да, то е общото. Да. От към важност на неща, много ясно, че има много неща преди парите, защото някои пък се бъркат и съм попадал преди много време, когато всъщност имах TikTok и гледах видеа, съм попадал на видеа, които са аз ще забогатея без значение какво се случи. Или аз ще стана успешен, не ли как. В смисъл, хората просто искат все едно на 100% да успеят някой, отново не предприемат действия, но и бъркат какво наистина е успех. Успехът не е просто си богат, има много нещастни хора, които са богати. Парите не е казано, че когато си богат ти ще станеш успешен и в смисъл, че е успешен по този начин и ще си щастлив. Важното е, наистина, най-важното е здравето и има много други неща също преди парите. А парите са просто като едно средство, което просто е важно и ние, тъй като има много хора, които
които се успокояват, ако нямат пари, се успокояват, че не са им важни. Парите са важни, но просто мнението ми е, че са важни, но не са най-важното, не са самоцел и трябва да го правим като нещо отделно, в което просто да вкарваме усилия, защото както всичко друго трябва да вкарваме усилия, за да се стигне нещо. Сега да ви питам нещо. Добре. Да кажем, че вече сте изкарали парите, които искате да имате. Реално, вече като имате пари, какво може да си позволите? Повече любов. Хората ще ви харесват повече, със сигурност. Близките ви, със сигурност, така е. Ще може да си позволите здраве. Храна, която не е бъкана с хелти храна. Location, Която... time freedom, много неща може да си позволиш. Да. В смисъл, нали, не, изчакай. Location, те ги оставяме по-нататък, защото реално в момента, нали, говорихме за двете неща, любов и здраве, но трябва ти парите да им подпомогнеш на тези неща, съжалявам, но е така. Тоест, според мен, цели така, здраве, пари, любов, пари. Седи на двете графи. Защото представи си, раждаш се с някакво заболяване. И примерно това заболяване, нали, както знаете, повечето заболявания в един етап, те се развиват така в късен стадий и те почват да се влошават все повече и все повече. За да може да се предотврати това нещо, ти трябват безумни пари. Тоест, стигаме ли, може ли се съгласиме на това, че ти трябват пари за всичко? Да. И за най-важните неща. Може да съгласим, да. Добре. Тео, ти много пъти си ми казвал и като цяло си го споделял на нас, че за тебе партитата са излишни и реално момичетата са излишни. Да, това е казано в началния етап, в който всъщност е самоусъвършенстване. Това е моето мнение, да. Добре, според мен това не винаги е така. Наистина, не винаги това да си нямаш момичето в себе си е вярно и правилно, защото в случай, представи си, момичето на живота идва. И ти просто я отряда, защото си искаш да се самоусъвършенстваш. Какво ще направиш? Ами, първо, то решението на много от проблемите се състои в това просто да не сме предприемали преди това действие. Тоест, аз когато следя самоусъвършенствам се и съм имал период преди месеци, когато всъщност започвах, съм имал период на пълна изолация. Буквално просто седя и аз тогава не мога да стартирам бизнес. Аз не знам как става това и още нямам смелостта. Тогава просто седя и си самоусъвършенствам в етап, който просто седя с мислите ми на спокойствие и си казвам тези хора, с които първо съм излизал до преди месец, тези хора не ми помагат с нищо. И по този начин идва преди това решението. Когато след това започвам да се самоусъвършенствам, аз продължавам. И в момента, като се заобикалям само с по-добри хора, аз подпомагам това. И аз просто няма да стигна до обкръга на това да виждам момичета, да виждам партията и просто да ходя по партията. Като цяло, мятам, че е важно да оставяме нещата да се случват както е казвам се сега случи. Тоест, ако срещна момичето на живота ми, аз ще го почувствам и просто ще направя всичко. Добре, представи си, идва утре, брат. Влиза ти през една врата, там влиза. Влиза, брат, и казва, Тео, бат, ти си момчето на живота ми. Ти какво ще кажеш? Бей, не ме занимай, аз съм на self-improvement, искам да изкарам пари. И ти изпускаш шанс. Какво става? Това момиче няма повече да се върне при теб. То не е просто да изкарваш пари, то е просто да се грижиш за себе си. Така че като цяло смятам, че просто наистина трябва да си отделим време за нас и да не се занимаваме. Дори най-хубавото, аз в идея съм казал, дори най-перфектното момиче да е, пак трябва време и усилия. Ти можеш да споделиш какви подаръци си правил на твоята приятелка. Един-два подаръка просто за аудиторията да знаят какво коства това да имаш приятелка. Бей, телефон. Почивка неща, смисъл. Да, скоро почивка. Да, все неща, които струват много пари. Дори момичета да кажем не искат да кажат момичето наистина щастни и не е важно парите.
Просто тогава в другия случай е време. А хората, които наистина искат да постигнат нещо, които са даже на по-заден етап от нас или просто в тази сфера, те наистина най-важното им в момента е времето им и това да си развиват уменията и да правят пари. А когато един човек, като примерно аз в момента, нищо, че развивам толкова много неща, и моменти, в които почти времето със сигурност не ми стига, а парите просто идват от всякъде и си заминават веднага, защото целта е да развиеш бизнесите до по-високи нива, за някой ден да си спокоен и ти веднага рефинансираш, веднага караш нови усилия и ново време. И аз, примерно, наистина, ако имам приятелка, аз просто си спестих това да тя сама да разбере, че ще бъде излишна и защото няма да мога да й обърна внимание. Защото аз за това съм зарадвал лична и приятелка. Просто да спестя това от скандали и глупости, че аз нямам време да й обръщам внимание. Тоест нямам време за нея. И в момента просто си работя по себе си, не съм си определил срок следващите 5 години нямам си направя. Когато го усетя и когато наистина имам времето да я отделя, защото не е просто си хванеш приятелка и да се държиш зле с нея и да нямаш време, пари, каквото и да е. Просто трябва да се развил поне до някакъв етап, за да си хванеш приятелка. Това е моето мнение и смятам просто така да действам в пример, може би. Тоест, момче, Добре. докъде си стигнахме, че просто зависи в какво положение си в живота и какъв е човека до себе. Изчакай. Тео, брат, честно ти казвам, според мен, нали, влизаме в 1%, 2% на набора ни. Може да го кажем, може свободно да си го кажем това нещо. Добре, като влизаме в тези проценти на наборите ни, ние можем да задържим някои момиче, така ли? Тоест, ние сме достатъчни. Защото, примерно, ти ако си дебелак, не можеш да задържиш и дори най-перфектно момиче да те хареса изведнъж, ти не можеш да задържиш. Което е така. Ние в случая можем. И реално, всъщност, това с целите и всичко, ти имаш по час и половина, 2 на ден, които според мен даже 3-4 пъти седмично можеш да отделиш, но реално през си перфектното семейство, какво е? Мъжа, още прадедите ни, още от когато са живяли по каменните ери. Всъщност какво е? Живееш в пещера, сутрин, мъжа на главата на семейството излиза да ловува, няма го цял ден, гони си целите, реално това да донесе храна на семейството и вечер се прибира. И реално това е хелти. Смисъл, според мен, нещата, които говориш, могат да се съчетават, особено и на твой етап. Не казвам да го търсиш. Не казвам да го търсиш това нещо, защото това не си не загуба на време. Но в случай, че дойде някой момиче и реално виждаш, че до някаква степен си заслужава, според мен просто няма да е лошо да й обърнеш внимание. Най-важното, накратко, което каза, е мъжа да е мъж. А когато ти искаш да станеш мъжа, ти трябва да отделяш време. И да кажем, намирам перфектното момиче. Тя със сигурност няма да има... Тя е момиче, в смисъл, не интересуват как аз ще си развия бизнесите, какво ще направя, дали днес ще имаме подкаст. Например, представете си, тя в момента, ако не беше този подкаст, да кажем, аз чак да имам време, в което съм свободен. Аз имам и друга работа да върша, но да кажем, чак да е отрязва утре. И тя първо ми казва, ела да се видим. Аз имам подкаст и просто й отказвам да се видим. Така още няколко дни и тя просто сама ще разбере, че нямам времето за нея. А пък повечето момичета искат буквално всеки ден да се виждат. Ако ти трябва да промениш отделно, ако ти трябва да промениш на момиче тотално, тя просто въобще да не те разбира, защото повечето момичета не има работата да те разберете, просто трябва да са красиви, умни, да се грижат за мъжа до тях. И повечето момичета трябва да ги препрограмираш, за да можеш да си паснете на тази възраст, говоря. Така че смятам просто, че тази възраст, да кажем от малки, защото тогава е безмислено да имаш приятел, като си на 10, до примерно до 18-20 годишна възраст, е, че момичетата са за хората, които наистина са постигнали нещата, които искат, и то просто за развлечение, защото рядко да намериш сериозна приятелка на 15 годишна възраст. Всички знаят, каквото и да казвате, дори да сте против това, което казах, всички знаем, че в момента момичетата на 15-16 годишна възраст, които реално са ни науки, са
много пропаднали и даже се ползват от момчета на нашата възраст. Тоест, момичетата провалят голяма част от момчета, защото момчетата, ако нямаше момичетата, съм сигурен, че по-голям процент момчета ще са по-самоусъвършенствани. Защото момичетата са хората, които почти няма какво да правят, защото на тях им е сигурно бъдещето в повечето случаи, ако е хубава и умна. И единственото, което е просто да се заобикалят около момчета. Момчетата решават, че ще бъдат филмари, за да се впечатляват и се правят на готи и по този начин си губят времето и ще харчат парите на техните, например, за да й купат подарък, за да я впечатлят, която подарък тя дори няма да оцени в повечето случаи. И всякакви такива неща, които просто за това съм на това мнение, че губи времето. Доста правилно, наистина. Да. Ама много и зависи от човека, според мен. Реално то, ако... Значи, реално, ако се намериш приятелка, то ти я виждаш дали е правилният човек за тебе, дали ще има разбирателство във връзката и реално, примерно, аз съм в положение, в което, нали, имам с приятелка и тя ме разбира, знае какво правя и, нали, реално, аз знам, че не отделям достатъчно време и се старая да отделям. Примерно, какво правя аз? От вечер си нареждам всички задачи за деня, които трябва да направя. И си пръскам някакви прозорчета, е така да го нарека, които аз да мога примерно да я пиша, да я чуя или така нататък, за да може хем да обръщам внимание, не че тя ще ми се съди, че не обръща достатъчно внимание, защото тя много добре ме разбира и знае какво прави и така нататък. Ама според мен да, много зависи от човека и като цяло то трябва да си го опознаеш, да разбереш дали я прави няма за теб. Всъщност, чакай, Тео. Добре, всъщност, ти ако можеш да задържиш собствената си мистериозност и реално да не разкриваш на момичето какво правиш, нали, че се занимаваш с бизнес и кажеш, че си имаш своя работа. В смисъл, имаш и свои работи, които искаш, нали, да си останат само за тебе, нали? И отказваш няколко дни. Едно момиче, ако е, нали, феминин и е женствена, тя реално ще почне да те ревнува и тя ще почне да си прави някакви сценарии в главата какво се случва. И по този начин тя ще те иска повече. И ти, да кажем, ако не след след 2 седмици ще имаш 2 часа се видите. И тя през това време постоянно е мислила за теб. И ако това става през 1-2 седмици това виждане, според мен би трябвало да имаш време тогава. Да, ти ще имаш време, но това е първо прекалено дълъг период за една хубава връзка, защото за какво ти момиче, с което ще виждате, вие като момчета с... Първото, което искам да кажа, вие като момчета с момичета, знаете, че повечето пъти времето, което да прекарате с момичето, не ви стига. Второто, което искам да кажа, е, че момиче, това да е един вид манипулация, първото е, че ти криеш се едно от нея това за какво правиш, а ти ако не се намираш с ясното момиче, няма логика да криеш от нея. Така че аз просто съм, или казвам, във всичко съм all-in. Дали някой ден, когато просто реша да отида на парти, вероятно аз съм човек, който се забавлява най-много, ако както в момента ходя по състезания, просто защото така се оцели, ако както отивам на състезание, аз съм човек, който най-много се раздава вероятно на това състезание и дори да не е с най-изделата мускулатура или най-опитния, защото не тренира най-често, просто постигам добри резултати, просто защото съм човек, който най-много напълва. Също и в бизнесите и в самосъвършенството. Това е да просто, може би, не само да видя момиче, а да видя човек. Аз смятам, че трябва да дам абсолютно всичко в някакъв период от време и след като този период от време мине, когато аз просто го преценя, вече да започна да балансирам. Тоест, примерно, когато някой ме покани на забавно парти да отида, когато ме поканят на среща да отида, когато реша да мога да се видя с момичето, което харесвам, да й купа каквото реша и то с мои пари да заведа някъде, всичко такива неща. Добре, реално представи си. В момента човек, който гледа, от какво се вълнува? Той, примерно, да кажем, че е мързелив. Мързеливите хора от какво се вълнуват, брат? Много от момичета се вълнуват, мързеливите хора, напротив. Много това да ще им хареса и ще се слушат малко. Защото виж, брат, мързеливите хора, нещо, което най-много им докарва допамин са видеоигрите, брат, и това да гледат порно. Така че ние обхващаме тази ръка. Да, естествено, съвет за тези хора, ако те започнат да се самоусъвършенстват, момичетата много повече ще почнат да ги харесват. Защото това абсолютно всеки го знае, просто им е по-лесно да гледат порно и
и да си мислят, че могат да впечатлят всяко момиче, реално те дори не могат да заговорят момичето, което харесва на улицата. Това е разликата, защото когато ти започнеш да тренираш, когато започнеш да помняваш и да знаеш как да най-малко просто да заговориш някое момиче, по този начин те почват да те харесват. Както ти каза това, просто ти кажеш имам работа, имам нещо, което да работя по себе си, нещо такова и примерно има период, в който тя мисли за теб и по този начин тя почва повече и повече да те харесва. Така че за хората, които са мързеливи, и наистина се впечатлявате много от момичета, започнете да работите и ще разберете как наистина момичета ще почне да ви харесват. Но въпросът е, смятате ли, че момичетата ви правят мързеливи? Да. Много зависи. Много зависи. От момичето. Реално. Значи, как едно момиче може да направи мързеливо? Значи, примерно, ситуация казвам, лежите си двамата и ти решаваш, че искаш да отидеш на фитнес, обаче тя решава, че се гледа Netflix. И ти казва, сега ще гледаме Netflix, а пък примерно една тренировка, като си пуснеш, ще няма да стане. И примерно ти преценяваш да отидеш да гледаш Netflix с нея. Защото си казваш, да, реално, съжалявам, просто кашлям, така. Реално, нали, нищо няма да стане една тренировка, така няма да загубя никакъв гейн и така нататък. И примерно този сценарий се повтори пак след 2 дена, повтори се пак след 3 дена. Така, тук вече едно момиче не са, може би ще направим разлило. Обаче, примерно, има и друго нещо. Ти можеш да избереш да отидеш на фитнес и тя да кажеш, добре, отиди на фитнес, а пък Netflix ще намерим друго време, кога да гледаме. И то реално много зависи от подкрепата и човека до тебе. Така че... Да, вие никога няма да намерите време да гледате, да правите въобще каквото тя поиска, ако постоянно ти следваш твоите неща и все някога ти ще трябва да се съобразиш с нея и да приемам сега да ви кажа, момчета, аз днеска няма да мога да правя подкаст, защото трябва да се видя с моята. Или просто някои хора нямат тази дисциплина и ако така се оцели момичето да им каже, айде днес да гледаме Netflix и не ходи на тренировка, те ще останат и после това ще им харесва, защото много ясно, че повече ти харесва срещат с хубаво момиче някъде в тях или където иде, колкото да отиш на тренировка, в всеки случай различно в футбола да те спорт и да те риташ, в бокса да те бият, в фитнеса да се мъчиш и да се потиш. Като цяло всеки спорт има нещо друго, което те мъчи. И ти по този начин от момичето получаваш допамин, това е горе да да гледаш TikTok. Много ясно, че когато започнеш да гледаш TikTok, е малък шанса просто да изгледаш 3 видеа и да кажеш, днес няма да гледам повече TikTok и да излезнеш. Също е с момичето, така че дори ако ти се падне такъв тип момиче, което няма да те разбира всеки път, ти вероятно ще се провалиш. Добре. За хората с натоварен график, аз предлагам даже в момента малко ще отклоним от темата, но за хората с натоварен график това задължително трябва да го обсъдим сега. Добре, скоро почваме Даскал. Аз съм почти на 17, вие сте на 16. Почваме Даскал. Това ни е половината ден. Да, 8 часа. Близо. Какво правим? Аз имам супер много неща, които имам като задължение и се чуя в момента как си ги разпределя. И мене плана ми в момента е такъв. От тук до тук съм на Даскал, защото съм първа смяна. От тук до тук съм в офиса ми тук да работя. Примерно това от 3-4 до 7. И от 7 до 10 съм на фитнес. Аз къде ще намирам това тъпо време за учене? В смисъл, не че е тъпо, защото има някои неща, които в момента на мен ще са ми важни, ако положа усилия по тях при математиката, че ми е важна в един момент със сигурност. Сам един въпрос, който е по предишна тема. Къде в този график аз, ти и Стефан ще намираме и хората, които ни гледат, ще намираме време за момичето? Тясно е. Да, много трудно то. Реално Даскалото е много излишен товар. В смисъл, аз не мога да кажа излишен, ама е товар, човек. Реално е товар за някакви неща, които ние правим. Не може да кажеш излишен товар, защото, извинявам, че те прекъсвам, просто защото тук хората ще възприемат това, което казват по грешен начин. Да. Но това на предвид. училището е
пълна глупост. А реално може да се каже, че на какъв етап от време, защото просто в България и в някои други държави образователната система е отвратителна. Това е ясно. Обаче, когато ти си решил, че ще гледаш TikTok, ще ходиш по партията за хората, които до сега говорих мен. И казва след това училището е малумно. Казва точно не тези хора казват, бате, ходят партията, напиват се, пият по 5 литра алкохол на седмица и след да викат, училището е за бълъци, аз ще забогатея, бате. Да. И след това седа и просто гледам тъпо, брат, аз от година не съм се мъчил. Което човек може да направи. Примерно на нас повече ни ходи в момента, ако развиеме една солидна печалба и сме хора с умения, не просто да ни вържи и да забогатеем от биткоин, а да ни наистина да имаме умения, знания, да сме хората, които искаме и да изкараме достатъчно пари, ние дори може да решим да прекратим ученето. Това вече си избор на всеки човек. Но това е само за хората, които наистина знаят какво искат, а не за хората, които гледат TikTok и казват училището е глупост. Така че за хората, които просто не е така. Но да, продължи. Сега ще ви кажа нещо, само да ви кажа нещо. Аз реално до 8 клас, края на 8 клас не съм сял през живота ми да уча. 7 клас вързах някакви матури, защото ходих на уроци. До 8 клас до 9 клас втория срок не бях сял да уча. И аз си бях набил главата, че аз съм тъп просто. Буквално, че просто даскалото просто не ми върви. И рано след това просто си седнах на газа и си тествах дисциплината. И гадното е, че даскалото реално влияе на отношението ти с родителите. Поне при мен е така. Не знам как при вас. На училището е, че освен че системата е гадна и хората, с които в повече път се заобграждаш в училище, са хора, които са от 99%. И ти да кажем, в първи клас всеки отива изчистен на макс, той просто мозъка му отива за да учи, за да нали, даже го е страх да отиде на училище, хипер изчистен мозък имат се в първи клас. Те просто са спали, са яди, не знаят нищо. Ти в първи клас и лека по лека всяка една година хората един по един почват да се провалят. И така се образуват тези групички, просто по-големи групички, точно това е силата на обкръжението, с каквито се събереш, такъв ставаш. И по този начин, примерно 9, 10, 11, 12 клас, вече целият ти клас, цялото училище е от тези 99%, все пак това са много голяма част от хората. И малък шанса да има хора, които наистина да има какво да си кажете, да имат общи теми и заедно да самосъвършенствате. Така че това е втората причина, което училището малко проваля нещата при хората. И за това реално аз не съм такъв фен на училището, нали? Не съм отделял толкова време за учене, както и ти каза, но просто знам, че не е много на самото училище. Ако просто нямаш училище, със сигурност ще да е много по-зле, защото ще да е хипер зле, защото хората нямаха да имат никакво образование и не се чак са хипер затъпяващи. То до една степен училището ти развива и мозъчната дейност, в смисъл креативността. Така че ти, ако не спочна от първи клас да стигна от тук, ти можеш да не изобщо да не си това, което си в момента. Да. Ти ако не си започвал, ако не си мислил дори да е било задачи по математика, които няма толкова в момента с бизнеса, просто когато си мислиш за тях, мозъкът ти се развива и ти просто в 7 клас или 8 клас просто стигаш до това ниво, ако си такъв човек, ти казваш, ами защо не почна да си търся сферата, защо не почна да уча по моята сфера и започваш да работиш по това ти да самосъвършенстваш. Така че училището реално е важно, обаче хората и държавата го се Математиката също доста ти помага в бизнеса и не говоря за числата и за те неща и за цифрите. И всъщност математиката ти помага по следния начин. Аз това го осъзнах точно като започнах да уча, защото аз почнах много да се слушам в часовете по математика, защото ти развива много силна логика тази математика. Много силна логика ти развива, а логиката може да се използва навсякъде в живота, във всяко едно нещо. Не трябва да се неглижира този предмет, със сигурност според мен, но не е нещо сложно. Не е нещо сложно. Същото го мисля и аз това казах, че математиката буквално може да ти в това да постигнеш добри резултати в фитнеса или да развиеш най-успешния бизнес в света. Математиката, точно това казвам и училището, и математиката, и физиката, и всеки предмет ти развива мисленето. Ти просто почваш да мислиш по-добре, така че всеки предмет е важен. Но въпросът е, че ти можеш да почнеш да мислиш по-добре по принципи, ако почнеш да четеш книги и всичко просто трябва да се отделя
време и внимание за учене, така че първата стъпка е ученето, за да постигаш неща. Ами, това, което е свързано с училище и когато, примерно, някой момче отиде на училище и прави глупости и, примерно, пречи на учителя, нищо окръжението около него е такова, се случват такива неща и то после обвинява училището колко е гадно, социалните мрежи качва глупости, обижда... Абсолютно. Сега ще дам точен пример. Всъщност, аз лично, 8 клас супер много отсъствах от училище, поради супер много причини, както и да е. Но 9-ти клас имаме една госпожа по френски, всъщност, която аз лично уважавах. Много уважавах, защото тя беше човек, който беше много, много добра като човек. Много мила, много стеснена госпожа. Така, която просто не може да контролира хората. И това е умение всъщност. А това умение, което тя нямаше, е да си постави някоя линия и като някой прекоси тази линия, да има наказание, да има и да си какво. Всъщност целият ми клас и крещеше, в смисъл, буквално крещяха и държаха и сметки на нея. Представете си за какво става дума. И след това имаше много плакване към нея, че тя не преподава като хората, като буквално, включително и аз не й давахме шанс. Но аз лично не се оплаквах точно по тази причина. На всички отгоре даже я защитавах, като буквално целият ми клас ме нападна. Но реално трябва човек, всеки човек, мързелив да си има черта, която като някой прекоси да си тръгне, за да може да бъде уважаван. Общо трябва всеки от хората, които гледа и всеки просто да разбере, че ние самите определяме... Трябва всеки човек да разбере, че той е виновен за себе си. В смисъл, той е човека, който трябва да гледа себе си. Какво той прави и когато постъпи по някакъв грешен начин и просто се случи нещо, той да търси първо в себе си вината, да си казва, например, не защо съм нещастен, ами защото хората около мен не правят нещастен, а просто ти работи по себе си, за да си нещастен. Вижте, това в философията се нарича детерминизъм, когато просто хората търсят вина в всичко от другите и гледат назад в поколения. Примерно, баща ми е бил дебел, значи аз сега съм дебел и то просто така се е случило. Рано всичко е навърно. Така генетично, окей. А не просто да седнат и да отидат на фитнес, да седнат да учат и да работят. Така че всичко, което правите, трябва да бъде да мислите първо какво вие може да направите, за да подобрите ситуацията и подобни неща, които се свързват. Само така, има някои случаи, разбира се, където когато имат дебели родители, детето е генетично предразположено към тези неща, но в повечето случаи то е мозъчно предразположено към тези неща, само заради мисълта му, че родителите примерно са му дебели. Да, като цяло, много сме благодарени, че днес се събрахме тук и обсъдихме тези теми, които задължително трябва да се обсъждат. И ще се видим в следващия подкаст. Искам да кажа нещо за ти, точно който гледаш. Всеки пропуснат ден в залата и в бизнеса е всеки ден, когато Стефчо, Тео и Венелин ще те минават и ще бутат повече от теб.